Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Тежка катастрофа между тежкотоварен автомобил и лека кола на автомагистрала Тракия, при която мъж загина на място. Инцидентът е станал в района на Нови Хан и образува километрични опашки. Продължават усилията за потушаване на огъня в страната. Две огнища все още са активни в община Струмяни. Не е овладян и пожарът над симитлийското село Сенокос. Каква е актуалната обстановка към този час на живо в емисията след минути? Огромно благодаря на всички хора, които са тук, които ще дойдат. Американският президент Джо Байден и вице-президентът Камала Харис приветстваха освободените американци след размяната на затворници с Русия. Това беше ужасно извращение на правосъдието в продължение на много години. Добър ден! Започват обедните новини по света и у нас. С мен Владимира Илиева. Един човек е загинал при тежка катастрофа, която затвори автомагистрала Тракия в посока София тази сутрин край Нови Хан. Ударили са се тир и лек автомобил. Върсен Такворян е на мястото. Върсен, какво знаем към момента? Имало ли е други пътници в автомобила, в който е загинал човека? И също към този час остава ли натоварено все така движението? Отговорите на тези въпроси очакваме сега от теб. Добър ден! Точно в 8 часа и 23 минути зад мен е станало и тежкото пътно транспортно произшествие между лек автомобил и товарен автомобил. В лекия автомобил имало 5 души. Жена на задната седалка заедно с двете си едногодишни деца, а на предната седалка са били шофьорът и неговият син, който за съжаление е починал. Доколкото разбрахме по информация на спешна помощ, шофьора също е оцелял. Доколкото виждаме и разбираме от полицията, това, което може да кажем е, че лекият автомобил се врязва в задната част на тира, след което се е ударил в мантинелата. Както казахте и вие по-рано, тук се образуваха доста големи километрични опашки, но малко по-късно беше затворена магистралата и движението на леките автомобили, както и на тежкотоварните, се отбиваше през Нови Хан. Имаше доста противопожарни автомобили, които помагаха и на органите на реда. Тук всъщност и на място се оказа, че има други автомобили, които са... важно е да отбележим, че и тежкотоварният автомобил, и леки автомобил са чуждестранни граждани, но тук на място явно са пътували цяло семейство, защото имаше хора, които бяха спряли да окажат съдействие на останалите тук на място. Арсен Такворян, благодарим ти за информацията. Шофьорът, който предизвика катастрофата на улица Опалченска, при която пострадаха 5 души, вече е задържан. Разследващите ще поискат той да остане в ареста за 72 часа, в последствие да му бъде наложена и най-тежката мярка – задържане под стража. Очаква се до края на деня да излязат пробите му за алкохол и наркотици. Вътрешният министър Калин Стоянов съобщи, че е изискал справка за криминалните регистрации на извършителя, които са 18 на брой. Тук е редното да погледнем назад какво се е случвало с всичките тези деяния, за които той е регистриран. Най-вече образуваните досъдебни производства на какъв етап са, дали са при нас, дали са в прокуратурата, дали са в съдебна фаза. Тази информация аз нямам в момента, но ще я имаме до края на деня. По отношение на нарушенията по закона за движение от пътищата, за съжаление, лично аз мога да го определя този човек като поредния джигит на пътя. Всички наказателни постановления са му връчени, но информацията ми е, че не ги е плащал. Осложнена остава обстановката с пожарите в страната. Продължава гасенето на огъня, който се разгоря вчера между симитлийското село Сенокос и Стара Кресна и в община Струмяни между селата Цапарево и Кърпелево. Огънят също все още не е локализиран.
След като изгоря сметището край Пловдивското село Целапица, каква е обстановката там и има ли опасност за хората, нашите репортери Десислава Малинова, Владислава Миланова и Росица Колева следят обстановката и ще ни кажат най-актуалната информация към момента. Започваме с Симитлийското село Сенокос, където огънят, който вчера изпепели 4 къщи в една от махалите, днес вече е на горска територия, но опасност за населените места и хора няма и все пак остава трудно достъпен. Повече сега ще ни каже Десислава Малинова. Деси, към теб, чуваме ли се? Брана съм, Деси съм аз, да. Деси, към теб, повече информация да ни дадеш. Имаме технически проблем, уважаеми зрители. След малко ще включим Десислава. Сега към Владислава Миланова, която ще ни даде малко повече информация за община Струмяни и какво се случва с пожарите там. Влади, към теб. Здравейте, ситуацията в община Струмяни продължава да бъде изключително динамична. Огънят тук продължава да бушува вече четвърти ден и за четвърти ден пак се убеждаваме, че сутрин тук тръгва спокойно. Хората излизат на терен, гасят с подръчни средства, както и с техника. Пожарът почти беше локализиран, както и вчера. И днес ситуацията в момента е спокойна, но след обед се очаква да излезе силен вятър, който обикновено вдига пожара в върхов и ситуацията тук много се усложнява. Днес за сега не са идвали тук никакви хеликоптери или самолети, за да помогнат в гасенето. Гасенето се извършва единствено от хора и тежка техника, която прави просеки. На терен днес са 50 пожарникари, 40 доброволци, 35 служители на ЮЗДП, както и 20 военни. Те се борят с стихията до този момент. А пък повече за борбата днес нека да чуем. Вечерта след 10 часа включихме в помощ тежката техника, която е един булдозер от 50 тона, който продължи да прави противопожарни ивици и просеки. Надяваме се в днешния ден да се включи отново летателната техника, за да бъде натиснат от северния фронт. Време в момента гори, върховия пожар е точно там. И да видим, ако успеем да го пресечем преди селото на дерето. Не са много и жителите, но няма за сега такава опасност. В момента разширяваме полосата. Продължава да гори и пожарът в планина Славянка на границата ни с Гърция. Там пожарът прескочи границата и бушува вече 13-ти ден и в момента е на около 400 метра навътре. Но за сега усилията там са той да бъде така задържан в същия периметър, който е сега, за да не се разрасне повече. А от гръцка страна днес гасенето участва и самолет. Това е от тук. Владислава Миланова, благодарим ти за информацията. Сега отново се връщаме към Десислава Малинова, която трябва да ни каже повече за ситуацията в село Сенокос, където е и тя самата. Здравей, Деси! Здравейте, ние се намираме високо над село Сенокоси, над последните махали. За щастие няма опасност за жителите на тези последни махали, но така или иначе и там към момента има доброволци, които дежурят и следят ситуацията. Още от 5 сутринта тук на терен над село Сенокос имаше вече събрани над 25 доброволци от цялата страна, 70 служители на Югозападно държавно предприятие, 35 пожарникари и наличната техника не може обаче да се гаси по суша и затова всички се надяват това да се случи чрез летателната техника. След 10:30 тук дойде един от двата шведски самолета, който направи няколко обливания и към момента той зарежда вода от язовир до спад. Още веднъж казвам, няма опасност за сега. Пожарът все още е низов, но е много високо в планината и е трудно достъпен за терен. Въпреки това община Симитли обяви бедствено положение от тази сутрин. Чуйте повече от областният управител на Благоевград и част от доброволците.
Ситуацията остава сложна, пожарът е активен. Пожарът е низов към момента, може би благодарение на нощните температури и ниското атмосферно налягане, което е свалило пожара долу ниско. Лошото е, че тук терен е изключително труден, изключително пресечен, което не ни дава възможност да вкарам верижна техника, с която да се направят просеки, за да може пожара да бъде ограничен. Огромно, огромно, огромно благодаря на всички хора, които са тук, които ще дойдат. Много ще е труден пожара, да ви кажа, нагоре. Всичко гори, имаше много дим. Седехме до късно вечерта. Върнахме се за провизии и продължаваме да се бориме, колкото можем да помагаме. Десислава Малинова, благодарим ти за информацията. Опасно завишаване на фините прахови частици във въздуха на Пловдив след пожара на сметището край село Целапица. Здравната инспекция препоръча хората да останат по домовете си с затворени прозорци, а и навън да се излиза само с маски. Още за ситуацията и развитието на пожара сега от Русица Колева. Здравей! Така е, тази сутрин Пловдив усъмна задимен, навсякъде се усещаше остра миризма на изгоряло. Ситуацията е подобна в района на цялата низина, към Пазарджик и дори селата от Родопска тека. Причината – вятърът от пожара на сметището обърна посоката си и донесе димът по коритото на река Марица. Стойностите на фини прахови частици, измерени от станциите в града, са неколкократно завишени, но вече започнаха да спадат. За щастие няма наличие на други опасни вещества във въздуха. Тук в района на сметището показателите също не показват превишение на допустимите норми за вредност. Виждате, зад мен сметището продължава да пуши, но повърхностно тежки машини засипват с пръст горящия слой, а очакванията са до утре огънят да бъде потушен. Чуйте още. Стойностите за фини прахови частици, която е 50 микрограма на кубичен метър, стойности от 100 и 300 микрограма, дори часови и моментни стойности са доста високи и се усещат от населението. Ами естествено, че сме притеснени. Всичките ми колеги са притеснени, разбира се. Усещаме още от сутринта рано-рано неква миризма и сега гледам некви пушеци и нататък. Какво е? Тази ситуация вероятно ще продължи и утре сутринта, тъй като облака е в посока Пловдив. Пожара е овладян в момента. Има много техника, която е на место и работи за запръстяване. Отгоре върху билото вече е запръстен. Сега се работи по пуската, който свършва в една слънчогледова нива. С булдозер на пожарната се направи просека в тази слънчогледова нива, за да може, ако слезе надолу пожара, да не се разпространи и към населените места. Русица Колева за опасното завишаване на фини прахови частици от Пловдив. Сериозно става и ситуацията с пожарите, коментира служебният премиер Димитър Главчев по време на днешния блицконтрол в парламента. Той отбеляза, че България се е възползвала от международния механизъм за гражданска защита в рамките на Европейския съюз и допълнителна помощ от трети страни за сега няма да бъде искана. Премиерът остана изненадан, след като научи от народните представители, че Пловдив е обгазен и се закани да има наказани заради липсата на информация. Няма превишаване на нормите, има завишени стойности, но няма превишени такива, които са нормативно установени. А защо аз ви го съобщавам това нещо, а не който е трябвало да го съобщи на населението? Както ви казах, ще проверя и ще понесат последствия тези, които ни изправиха в такава ситуация. Благодаря ви. От регионалната екоинспекция заявиха, че са изпълнили всички свои задължения, а областният управител подчерта, че е в непрестанна връзка с всички институции. Продължаваме с политическите новини у нас. Нова атака на Пеевски към Радев. Председателят на ДПС даде на журналисти списък с лица на ключови позиции в енергетиката, за които той твърди, че са свързани с държавния глава. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов отказа да коментира темата с аргумента, че 4-те години на противопоставяне между партиите са съсипали държавата. Николай Минков с подробностите, Ники, към теб. Здравейте, общо 16 лица на ключови позиции в БХ, Козлодуй, Мини Марица изток, ТЕЦ Марица изток 2, НЕК и ЕСО представи пред журналисти председателят на ДПС Делян Пеевски, за които той твърди, че са пряко свързани с държавният глава. Опитът да получим коментар от Бойко Борисов по този списък се оказа неуспешен. Борисов заяви, че повече няма да се занимава с теми, свързани с противопоставянето между политически сили, тъй като именно това е довело България криза след криза. Вижте какво казаха двамата. Колеги,
списъка на всички касиери в енергетиката на мистър Кеш Румен Радев и на Николай Купринков, касиера от село Труд, Крачмаря, който в момента и днес ограбват енергетиката. Това е първата тема. Надявам се да занимавате с нея. Заповядайте. Бяха служебни правителства, бяха редовни правителства, така че не знам какво е оставил господин Пеевски. А да ви кажа честно, и вече не ме интересува. И ще ви кажа защо. Каква е моята логика и която ще изповядва ГЕРБ в тази кампания. За тези 4 години и седми ли са тези избори, кои са, ние чухме всичко отвратително, грозно, кое е истина, кое е лъжа, между всички лидери, институции, убихме си авторитетите и хаосът е пълен. Затова ние повече няма да се занимаваме с това. Единствените, които не сме правили коалиции, няма да правим коалиции, няма добро ДПС. И това ние ще обясним нашите хора. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов похвали Има такъв народ за подходът, който те прилагат при консултациите за третия управленски мандат, но заяви, че в това народно събрание няма стабилно мнозинство, което да излъчи кабинет с 4 годишен мандат. Днес разговорите на ИТН продължават с Продължаваме промяната, Демократична България и Възраждане. Николай Минков, благодарим ти. От света, убийството на лидера на Хамас Исмаил Хания не допринася за споразумение за прекратяване на огъня в Газа, заяви американският президент Джо Байден. Заедно с вице-президента Камала Харис той посрещна тримата американски граждани, освободени в рамките на най-голямата размяна на затворници между Запада и Русия след края на студената война. Бившият морски пехотинец Пол Уилан, журналистът от Wall Street Journal Еван Гершкович и колежката му Алсу Курмашева пристигнаха в авиобаза Андрюс, Мериленд. Те са част от 16-те затворници, освободени от Москва в замяна на 8 руски граждани, включително осъдения до живот за убийство в Берлин Вадим Красиков. Джо Байден изрази специална признателност на канцлера Шолц за трудното политическо решение да освободи Красиков. В споразумението участват Полша, Словакия, Норвегия и Беларус. Размяната е била координирана от Турция. Операцията се смята за голям дипломатически успех на американската администрация в контекста на предизборната борба за Белия дом между демократката Камала Харис и републиканеца Доналд Тръмп. Руските власти ги арестуваха и в фиктивни процеси ги осъдиха на дълги срокове затвор. Това беше ужасно извращение на правосъдието в продължение на много години. Президентът Байден и аз и нашият екип участвахме в сложни дипломатически контакти, за да върнем от дома тези неправомерно задържани американци. Доналд Тръмп заяви, че не е запознат с подробности по споразумението и постави въпроса дали не са били освободени убийци или главорези. Германският лидер прекъсна отпуската си и посрещна в Кьон останалите 13 освободени от Москва. Сред тях германски граждани и руски дисиденти. Канцлерът Шолц определи срещата си с пристигналите като много трогателна и заяви, че размяната е била трудно, но правилно решение. Ще продължим да се борим за демокрация и свобода. Дължим го на нас самите и на нашата страна. Освободените 8 руски граждани бяха посрещнати от президента Путин. Освен помилвания след доживотна присъда за убийство в Германия Вадим Красиков, в Русия се завърнаха и Владислав Клюшин и Роман Селезньов, осъдени за киберпрестъпления в Съединените щати. Със самолета дойде и семейство Дулцеви, осъдени за шпионаж в Словения под прикритието на аржентинци. Дулцеви се смятат за агенти, облъчени да приемат чужда самоличност в продължение на години. С тях бяха и двете им деца, които бяха дадени на приемно семейство. Всички ще бъдете представени за държавни награди. Ще се видим отново. Ще говорим за вашето бъдеще. Сега искам само да ви поздравя с завръщането у дома. През декември 2022 Русия и Съединените щати размениха оръжения търговец Виктор Бут срещу баскетболната звезда Бритни Грайнер, която сега участва на Олимпийските игри в Париж. Емисията ни завърши. Още новини четете на сайта ни BNT News. Желая ви хубав ден, приятен уикенд, да се гостинете с Христина Балинска и прогнозите за времето. Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News.